види какво правите. А сега да пуснем нашата любима музика. Моята ръка напред ще я подам, ще я раздвижа, тъй, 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 ще се завъртя. Моята ръка напред ще я подам, ще я раздвижа, тъй, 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 ще се завъртя. Лаки-токи, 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 ще се завъртя. Напред ще го подам, ще го раздвижа, тъй, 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 ще се завъртя. Лаки-токи, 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 ще се завъртя. А моето след напред ще го подам, ще го раздвижа, тъй, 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 ще се завъртя. Лаки-токи, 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 ще се завъртя. Чука-чук, чука-чук, картинка.
децата. Чудесни сте, дечица. А сега бързичко да си вземем меченца. Меченца, бързо меченца. Меченца и Кой иска мечи? всички дечица да си вземат меченца. Всички. Ето мечените ни. Да видя кой ще направи най-голямата къща. Хайде, почваме да строим. Хайде, клякай долу и започвай. Клякай и започвай. Хайде, слагайте едно в друг. Хайде да видя кой ще направи най-голямата къща.